Здравейте всички! Искам да ви представя една игра, която вече е повече от 2 години в интернет пространството и се е доказала като проект, който плаща добре. Става въпрос за Golden Mines. Целта на проекта е да си закупувате бюджет. Сега ще ви покажа. Това са моите бюджета, които аз съм купила. Колкото по-скъпо е едно бюджет, съответно толкова повече и печелите от него. Всяко едно бюджет ви изкарва руда. Ето сега ще ви покажа. Това е рудата. Аз имам 46 гнома от най-скъпите, най-доходоносните. И това е сумата, която те са ми изкарали за 24 часа. Тук тази руда, като я продадеме, се преработва в злата. Сега ще я преработиме. И ето виждате ми, долната сметка е сметката в рубли, която реално си тегля и в Payer си изреждам портфейла. Сега преработваме златото. И това е сумата, която аз мога да изтегля. Сега ще ви покажа. $54 злата, което в рубли е 547 рубли. Това са парите, които аз съм изтегляла до този момент. Но за момента съм решила повече да не тегля от тях, докато не накупя повече бюджет. Значи от долната сума може да я прибавяме към горната, която е за покупката на бюджетата. Това става с ето така обменник. И сега ще обмениме. Долу имаме 54 771 рубли. Ние ще обмениме, за да може да си купим едно бюджет от 100 000 злата. Ще обмениме на долната сума, ще качиме в горната. Това е въпрос. Сега да видим колко да сложиме. Обмениме 1000. Получаваме и процент, който ни се начислява на горната сума. Обменяме ги. Така, и ето това е сумата, с която мога да си купя още бюджет. Идваме тук, където се наемат гномове. Бюджета. И наемаме още едно бюджет. И това е, какво да ви кажа, в общи линии изкарват се добри пари с тези бюджета, които аз имам в момента. Мога да изкарам на месец около $150, което хич не е лошо. Като има преди, че колкото повече бюджет има, толкова повече може да купувате други бюджети. Наистина играта си струва, изкарват се добри пари. И така, това е което искам да ви кажа. Пробвайте, няма да съжалявате. Благодаря ви за вниманието.